Ало, къде е мой умилен шеф? Ало, кажи, Петър, що те мачи? Шефче, добър ли си, како си? Добре, кажи. Да те прашам нещо, може ли? Айде. Знаеш, ти си ми умилен шеф на мене. На бързина, ай не те замара много, ке те прашам, за да не ти отзима много от времето, може си огужва. Абе, шефе, ки има ли К-15 бая година? К-15? Да. Да, има да. Това почна да снимат нови епизоди. Ама не бе, чекай шефе, не ме разбра ти. Знаеш, К-15, парички. К-15, аха. Да. Аха. Чекай малце. Шо, шефе? Слушна ли ме? Разбра ли ме за... Чекай малце. Шо? Изключи ми. Най-добър шеф, Чекай. Во моментов корисникот е недостапен.